туристическо дружество Айдидик, град Благоевград. Българио моя, за си зреми ясни, за трудови хора и рози прекрасни, в моята проре, в моята есен, бъди ми ти поле, бъди ми ти песен, в моята проре, в моята есен, бъди ми ти поле, бъди докато бие мене сърцето, докато пее птица в небето, докато волен я да радича тебе родино, а ще обичам докато волен, я да радичам тебе, родино. Аз те обичам, родовски килими, порих поляни, бетонни корита, реки, блокове ширни са златни пшеници, изпълна са слада сърца и зеници. И блокове ширни са златни пшеници, изпълна са слада сърца. Докато бие мене сърцето, докато пее птица в небето, докато волен я да радичам тебе, родино. Аз те обичам, докато волен, я да радичам тебе, Българио. Аз те обичам. Благодаря на туристическо дружество Айдидик за участието в тържествата по повод 150 годишната грам Свети Теодор Тирон. Издаваме им настояща грамота. А лично предавам на госпожа Кокарешкова и пожелавам много, много успехи и за в бъдеще да бъдат един много добър хора.